sarto quiere. Алелуя. Господи, моля Те, Татко Святи, да минеш от сърце на сърце Божие, да причупиш човешката гордост в нас, Господи. Срамът, който ни пречи да се докоснем до Тебе, Боже. Моля Те, Татко, за всички присъстващи хора, Боже. Аз искам само да ви прочета от Библията няколко стиха. Какво е направил Христос Исус за тебе? Прочитам от Исаия само няколко стиха и с това превършвам. Исаия 53 глава. Чуйте какво е направил Исус Христос за тебе. Той бе презрян и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навигнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ние го счетохме за ударен, за поразен от Бога и наскърбен. Но той бе наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашият мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той бе гнетяван и измъчван, но не отвори устата си, като агне водено на клане и като овца, която пред стригачите си не издава глас, така той не отвори устата си заради теб и заради мен. Христос дойде на този свят и умря заради теб и заради мен, за да бъдеш ти спасен, да бъдеш благословен. Бог да ви благослови. Алелуя, Татко Свят. Исус дойде на този свят, остави царството си в небеса. Дойде да спаси този свят, но народ
Отче мой, прости, те не знаят, що върша. Алелуя, Татко Свети. Татко Небесен, моля те, Господи, за всичките ми братя и сестри, които присъстват, Татко Небесен, тук. Да докосни сърцата им, Татко Небесен. Да те приемат, Татко Небесен, в сърцата си, Господи. Моля те, Господи, нека Твоята мир и любов да дойде в това село, да живее всеко едно сърце, Татко. Очакваха да видят на Исус лице, моето слуга. Показа им, що е любов, като измидойно Отче мой, прости, те не знаят, що върша. Викаха, разтвори го, другите пусни го. Ето народ заслепен, но той от кръст проникна се. Отче мой, прости, те не знаят, що върша. Те не знаят,